Манастир Тимиос Продромос. На разстояние 12 км североизточно от Сяр, в дълбочината на дефилето на планината Менойки, се намира манастирът Тимиос Продромос, един от най-историческите манастири в географската област Македония. Основан е около 1265 година от иеромонах Йоанникий, редом от Сяр. Още от първите години на основаването си, манастирът се е радвал на благоговението на византийските императори. С техните дарения добива значително състояние и бързо се превръща във важно монашеско средище. Историята на манастира е свързана с името на сръбския цар Стефан Душан, който го облагодетелства след като завзема областта през 1345 година. След падането на областта в турска власт, Продромският манастир пръв се оттегля патриарх Генадий II Сколиарх. Той умира и е погребан там. В поствизантийските години манастирът преживява последователно периоди на упадък и периоди на икономически растеж, през които се изграждат различни стопански постройки, придаващи днешният му облик – стръмен, наклонен, покрит кълдъръм двор. Около него са организирани останалите стопански постройки. Крилата на килиите на монасите от южната и източната страна, складове, работилници и трапезария от северната страна, лечебницата и ханът за посетители отзад. Крепостното заграждение оформя външната стена на манастира. В югозападният ъгъл на манастирския комплекс се намира 4-етажна кула, по външните стени на която са изградени подпори. Входът на манастира се намира от западната страна. Всички оцелели стенописи обхващат период от 6-вековно творчество и достойно представят развитието на изкуството на църковната живопис в района на Сяр от времето на палеолозите до нови дни. Всички оцелели икони, църковни реликвии, ръкописи, предмети на бита и дребните занаяти дават пълна представа за духовното и творческо влияние, което манастирът е излъчвал от създаването си до днес и го превръщат в жив музей на византийската и подвизантийската култура и изкуство.